Черната скала е природна забележителност, намираща се близо до курорта Боровец, над река Голяма Сливница, приток на Марица. От нея се разкрива красив изглед към полите на Рила планина и долината на река Марица в посока село Радоил. Изходна точка към скалата е паркингът на този хотелски комплекс точно срещу затвореното от години бистро Марица. До нея води черен път с лека денивелация, маршрута е сенчест, идеален за разходка в летните жеги. Продължителността на прехода е около 1 час. В началото на комунистическия режим Черната скала се превръща в лобно място на целия цвят на интелигенцията от Самоков и околните села Бели Искър, Белчин и други. След преврата на 9 септември 1944 г. от скалата са хвърлени без съд и присъда над 70 човека. Учители, лекари, адвокати, търговци, занаятчии, фермери. Престъплението на тези зверски избити хора е едно. Те са начетени, умни и способни. Били са неудобни на новата власт или просто са предизвикали завистта на своите мъчители. Тези хора и тяхната съдба не бива да бъдат забравяни. А Черната скала не е просто природен феномен, а място за почит и поклонение. Повече информация може да намерите в книгата на журналиста Георги Манов «Черната скала», в която той разказва историята не само на убитите, а и тази на техните екзекутори. Също може да посетите линка черната-скала.com, където са поместени разкази от наследниците на някои от жертвите. Ето няколко кратки откъса от тях. Казвам се Лъчезар Георгиев Заркин и съм роден през 1962 година в град Самоков. Моят баща Георги Заркин е роден 1940 година в село Бели Искър. Семейството на Георги Заркин, майка му Гена Заркина и баща му Атанас Заркин са едно класическо българско семейство в царство България. Те имат 4 деца. Атанас Заркин е един обикновен човек, който е каменоделец, но идването на 9 септември 1944 година в България променя окончателно съдбите на изключително много българи и български семейства, както за съжаление и семейството на Атанас Заркин. На 30 септември вечерта ново установената комунистическа власт в град Самоков решава да направи прочистване на града, така да се каже. Започнали да арестуват и да избиват най-така видни, прогресивни хора от Самоков и от Самоковската околия. Последните дни на месец септември въоръжени мъже, около 10 на човека, с една или с 2 камионетки са минавали по къщите, като са прибрали кмета на града, видни търговци, видни дарители, учители, хора, които са така с високо патриотично чувство. Тези хора, общият им брой е 68 човека, това, което ние сме установили. Те са идвали през нощите, въоръжени, разбивали се вратите, взимали са потърпевшия човек, казвали са на семейството, че го взимат за справка, ограбвали са го, подчертавам, и са го закарвали в бившия полицейски участък в Мазето. Но на 30 септември вечерта те ги качват арестуваните в няколко камионетки и ги покарват над Боровец на 4 км по един черен път. Излиза на една голяма пропаст, която е дълбока 138 метра, и оттам са започнали вързаните хора с един дълъг прът да ги блъскат от Черната скала надолу. Всичко е било на лична основа, посочване, саморазправа с хора, които са преценили, че няма да бъдат удобни за новата власт, че ще пречат за въвеждане на новите порядки. Като се започна от тогавашния кмет на града, който е завършил в Белгия инженерство, видни търговци, тютюнови търговци с складове, един от тези родове Коцеви, един дарител на място и на издържане на цяло училище Мано Филипов, който е дарил земи, гори, също е сред жертвите. На най-голямият ни скьор в алпийските дисциплини Петър Попангелов, дядото, също е хванат и е убит от Черната скала, само заради това, че е знаел немски език. Други хора, които са притежавали току-що навлезлите автомобили вече в града, също са убивани заради това, че са малки собственици.
И така се стига и до село Бели Искър. За да вземат на дядо ми една хубава ливада от 2 декара, го посочват да го убият, за да могат да му вземат тази ливада. А този, който посочва лицата, кои да бъдат взети и убити в Бели Искър, е всъщност един разбойник. Той посочва 10 човека. От тези 10 човека остават 28 сирачета. Това е първия дар на народната власт в село Бели Искър след 9 септември.